хора, днес в моето видео с моят оператор някъде ще я мъж, а аз трябва да я спася. Стойте. Ето тази играчка, тя ми малко не обясни добре. Тази играчка аз ще я сложа някъде. Някъде ще я закреща и тя трябва да спаси. Има 3 минути. Оператор е, например, ето там. Да. И да. Сега отиваме и ще мушнеме. Ето тук. И ще затиснем. Тя няма право да мести нищо. И така, Валерия, нямаш право да местиш нищо. Да. И времето почва да тече и дай старт. За това ще спася. Нека си. Давай 3 минути имаш. Виж какво става? Шегувам се без време, колкото я намери така. Защото няма телефон, за сега, т.е. да, няма таймер. Какво правиш? Давай. Мога да ти дам жокер с какво да изкараш. Хайде. Нещо, което се решиш. Къде е гребенът? На нещо, което спише той. Намери го. Нямаш право да местиш нищо. Давай. Не стана, бебе оператор. Малко съм объркана. Нищо не знам, хора. Малко съм объркана. Опа! Тази играчка учва. Паднах. Оба. Оператор Аз си легнах тука. Те също опитам да ги спася. И с това не става, хора. Също не става. Опити с гребена, дай, Валерия, на това от майка ми, така, т.е. баща ми го даде на майка. Тук има една уловка, която аз съм сложил едно нещо тук, което е нещо прибор, с който ядеш. С какво ядеш зърната закуска? С лъжица. Някъде тук, много близо до теб, я има. Не е шкаф. Там, където ти търсиш, където домачето. Става си ли? Да, стоп. Извинете, само, че си изключи това и ето нищо. Да зареждам телефон, защото нямам батерия на телефона. Сега трябва да я махна с тази лъжица. Да, така, трябва да се опиташ. Не става нищо. Трябва да я махна. Хора, например, ако я махна с клетки, май ще стане. 2 точно. Не става. Гледирам ги, защото майка ми. Валерия, просто ще дам една. С лъжицата вкарай отдолу и дърпи нагоре, с лъжицата. Отдолу бутай. Нагоре, давай колкото можеш, почти си изкарва. Давай. Давай отдолу, бутай нагоре, бутай още малко. Още малко ми стана. И браво, ето, Валерия го изкара. Браво! Заболя ли те, беченце? Извинявай се, ама това ми е сега. И сега видеото свърши, хора. И какво ще ви каже Валерия? Чао! Другото ни видео. Абонирайте се за канала, ако ви е харесало видеото. Пишете долу в коментарите. Чао! Това беше всичко от мен.